Ако към тия две същества прибавиш и още две. Благодарим на всички доблестни българи, които се стекоха на булевард Ленин, изпълниха парка на свободата, всички странични улици. Чуждите наблюдатели ги определиха на 1,5 милиона, на 1,2 милиона. Но какво значение имат цифрите? На синия булевард присъстваше свободолюбива България. Щом има някой след лица, щом няма никой сам, щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Ако някога сте вярвали, че в песните ми има истина, повярвайте ми и сега. Не се оставяйте да ви лъжат. Те искат да ни разделят, защото винаги са искали да разделят хората. Честно всичко